Здравейте, скъпи приятели! Отдавна не сме се виждали. И то по повод точно на един инцидент, който претърпях на плажа в Китен. Счупих крак и трябваше да мина през много болки, през операция, която продължи 5 часа. И какво да ви кажа? Запомних едни думи на дъщеря ми, които тя ми каза по време на инцидента. Мамо, аз не те видях ти да заплачеш. Ти не пророни нито една сълза и се шинира сама и ти даваше сила на другите, а ти самата беше зле. Тези думи много така някакси ми дадоха крила, обаче успях да се видя отстрани и да видя защо и да си направя анализ защо е било така. Когато претърпях инцидента, веднага след това започнах да шинирам крака си сама и през ума ми мина една мисъл, какво тежко ме чака, колко трудно ще ми бъде, как ще се чувствам. Прогоних мисълта и казах, не, съсредоточи се тук, сега, върху проблема. И така и направих. Мога да ви кажа, че мина много по-леко. На това ме научи 10-дневния онлайн курс интелект тренировки. И за щастие съм го изкарала 2 пъти. Наистина, тренировките правят чудеса. Лека вечер, приятели!